Дами и господа, този поздрав е специално направен от Бергюл за нейния съпруг Шериф Джамбаза от Розино, за най-добрия в Розино, за Шериф Джамбаза, оригинала. Top Music Gypsy. Avela kaya gili me praleske, o Šerif od Džambaza kaj sileski. Bari firma, romalen mi familia, mastaren tu mare moste, isiman but bari familia, kapa baraftu men vali gърми. За Шериф Джамбаза отново му върви в България Розино, името му тежи като присъда. Постигнал всичко, красива жена, прекрасни деца, силно семейство, една цел, успех напред. До него е Бергюл, вярна и достойна жена, с нея всеки ден е благословия. Рамо до рамо вървят без страх, любовта им е сила във всеки житейски път. Смърт и мира, гордостта на дома, те са усмивката и радостта, заедно пишат своята съдба. Силно семейство, изпълнено с доброта. В Розино е патрон, първи в реда, в Розино уважаван от всички, върви напред. Всяка вечер свети като светлина, думата му тежи, защото е човек на честа. Всяка маса го посреща с уважение, всеки знае неговото име. Силен мъж с голямо сърце, който никога не забравя своите хора. Семейството му е най-голямото богатство, с любов изгражда живота си като царство. Нито пари, нито слава го променят, близките в сърцето му винаги остават. За Шериф Джамбаза отново му върви Бергюл, до него смърт и мира, най-голямата му сила. Всяка стъпка като знак, като удар в нощта, уважение носи без да търси милостта. Семейен човек, но с дух като стомана, в живота е цар без да търси корон. Душман, душман, покайте се от яд. Душман, душман, времето ви гони назад. Душман, душман, вървя напред без страх. Душман, не можеш да ме стигнеш в крак. И не можете, Шериф Джамбаза, да го съборите.